Здравейте! Благодаря ви, че слушате и гледате Сърцата имат истории. Благодаря ви наистина много за анонимните истории. Благодаря ви, че ме слушате, гледате и че пишете с такава любов и искате наистина да помогнете и на други девойки, не само девойки, момчета. Започвам с следващата история. В моите ранни години на пубертета, за мен начина, по който се храня, нямаше никакво значение за мен. Можех да си хапвам по 2 вафлички за междучасие, без да знам, че всъщност мога да направя нещо много по-добро за своето тяло. Нямах никаква компетентност относно ползите на качеството и разнообразието на храна. След време даже и аз не мога да определя точно причината и какво ми е въздействало така силно, но започнах все по-малко да се харесвам и да харесвам тялото си. Реших, че искам да изглеждам различно. Не се посъветвах с никого и започнах сама да действам. Засилих тренировките, намалих значително храната, въглехидрата. Хранех се с изключително качествена храна и бях в такъв период близо година и няколко месеца. И даже смятам, че бях обсебена от храната. В резултат на това преяждах събота и неделя и се чувствах потисната и ядосана на мен самата. Бях толкова слаба за височината и годините си, че загубих моят менструален цикъл за 9 месеца. В периода, когато стана, не ми направи такова голямо впечатление, но осъзнах колко важно за нас, жените, да имаме цикъл, защото той е един от най-важните етапи за нашето здраве. Трябваше да вземем бързи мерки с родителите ми и започнахме да ходим по лекари и да взимаме кръвни изследвания. Първият съвет на всички към мен беше да започна да се храня повече и че е наложително да кача няколко килограми, за да може организма ми да се излекува сам. За мен тази мисия беше много трудна и дори невъзможна. След много малко количество храна ми ставаше тежко и се чувствах гузно, а пък изям ли повече, хем бях започнала да се храня повече, хем спирах, защото виждах промени в тялото си и това не ми харесваше. Тъй като качването на килограми беше бавно и трудно, докторът ми нямаше друг избор и освен да ми предпише хормони. Той ми предписа прогестерон. Аз и семейството ми не искахме да се стига до тук, защото всяко такова лекарство си има рискове за бъдещето. Приемах ги 3 месеца по разписание и започна да ми идва нормално, дори и след тях. Тогава вече бях качила малко. Имаше месеци, в които нещата леко се объркаха и не ми идваше 55 дни. Но после дойде и сама се успокоих. Смятам, че промених моето отношение към храната и вече се възприемам като средство за възобновяване на моята енергия и най-вече като удоволствие. Още имам някакви леки изкривявания от баланса, но гледам да се вразумя, възможно най-бързо. Следвам образователни и много полезни акаунти в Инстаграм, които ми дават самочувствие и ме учат на нови неща. Чета и различни книги, за да знам как да си помогна по най-добрия начин. Истината е, че каквото гледаме, то попива. В теб и е хубаво да ограничим гледането на някои неща в социалните мрежи. Защото след това се чувстваме тъжни и ни пада самочувствието. Не всичко, което виждаме, е такова, каквото изглежда и всички тези уж перфектни тела, перфектни животи в социалните мрежи нямат нищо общо с перфектното. Трябва всеки ден да се сравняваме с човекът, който сме били вчера и да се подобряваме по най-добрия възможен начин. Много добре го каза, момиче, на тази аудитория. Браво! Така те искам. Благодаря ти изключително много и те целувам.